Добър вечер на всички фенове на електронните спортове. Това сме аз и Лекси. Здравейте от мен пак. Може да продължите живото предаване да го гледате на Next TV, наклона на черта Next TV Sport. А също така искаме, всъщност Лекси, ти ако искаш можеш да благодариш на... Да, тази седмица ни беше доста натоварена в еспорта. Много. И затова искам да отправя специални благодарности... Благодарности на Тангра и Фланкър, които ни помогнаха за новините тази седмица. Всъщност без които може би нямаше да успеем да се справим. И искам да направя един малък шаут-аут към тях, ако може, колеги, да покажете фен страничката на Тангра първо, може би. Където ви призовам всъщност да лайкнете всички, понеже който се интересува от Heroes of the Storm, има доста интересни неща, които може да следи там. Както и всъщност ще видим ли? Ами може и да не да, видим. Може ли да видим страничката? Ами хайде! Лекси как да, леко ето... помоли. Ами, това е всъщност на Фланкер. Да, да, на това Фланкер. Е на другия човек, който искаме да благодарим. Да. Тя е посветена на света на танковете. Роро, объркваш ни. Няма значение. Така, значи това е страничката на Тангра, където ви казах всъщност какво бихте могли да видите и доста всъщност интересни материали се постват. Както и сега вече да се насочим към YouTube канала на Фланкер, където по принцип смисъл да съм, най-вече за World of Tanks разни видеа. Да, нови модели на танкове да. Виждам тук. Въобще са интересни неща. Аз без да съм фен ще я посета. Да, и аз честно казвам. Ще я погледна. Да, както ти каза, тази седмица беше страшно активна от към гейминг. Също така за мен е огромно удоволствие да ви представя и новия e-sport сегмент, който малко по-късно ще ви разкаже обаче Преслав за него. Да, трябваше да изненада Чарли. Аз обичам бързо да ги изхвърлям нещата, така да. Че след новините ще има ни малки реклами и веднага след това се връщаме тук в студиото с Преслав. Така че колеги, нека моля видео за новини. Да. Миналата седмица ни предложи интересни срещи през четирите игрални дни от седми кръг на най-престижния League of Legends турнир в Европа и Северна Америка LCS. В европейската част изненадите не липсаха, като най-интересна и с най-много обрати бе играта между Copenhagen Wolves и Elements. И двата отбора бяха на крачка от победата няколко пъти. В крайна сметка вълците надделяха, тотално разрушавайки самочувствието на опонентите си, които вече имат три поредни загуби. H2K успяха да прекъснат серията от победи на Gambit в двобой, продължил цели 40 минути. Отборите на SK Gaming и Fnatic поизиграха El Clasico срещата помежду си за втори път в рамките на 3 седмици, като този път залогът бе голям. Първото място във временното класиране. Победата граднаха SK Gaming, получавайки своето отмъщение за предишното дерби между двата отбора, когато именно Fnatic прекъснаха дългата победна серия на SK. Вторият игрален ден продължи успешно за момчетата от H2K и SK, които надвиха опонентите си съответно Rocket и Copenhagen Wolves. Elements пък продължиха серията си от загуби, въпреки промените в състава. Лидери във временното класиране са SK, следвани от Fnatic и H2K, които са с равен брой точки. В дъното на таблицата са Elements и Giants Gaming, въпреки едната си победа Meteor Makers са затвърдили позицията си на последен отбор в класацията. Събитията от другата страна на света не бяха толкова вълнуващи. Вниманието на зрителите бе насочено към завръщането на Пиглет и въпреки добрата му игра в двете срещи от отбора на Team Liquid, играчите не можеха да надделят над опонентите си от Teammate. След тази седмица нещата никак не изглеждат розови за сините коне. Съвсем на другия плюс – Team Impulse, които изглеждат все по-уверени и са се запътили към челните позиции с три поредни победи. Следващите им три мача в програмата са срещу последните отбори в класацията. Първенците в ранглистата TSM и CLG усетиха съпротива от противниците си и успяха да добавят по още две победи в актива. Winterfox и Team Coast пък са се настанили в неудобното дъно на таблицата съответно с поредици от 5 и незавидните 12 загуби. Актуална информация за всички League of Legends събития в България и извън нея може да получите на страницата на нашите приятели от League of Legends България портала. Помните грандиозните европейски финали на World of Tanks, на които София беше домакин в края на март. В София Event Center се събраха 6-те най-добри отбора на Стария континент и в крайна сметка победители станаха Казна Кръв. Е, сега е време да разберем и кой ще застане на върха в Северна Америка. Наградният фонд там е 171 000 долара, за него в Сан-Франциско ще се борят 4 формации. The Cunningham, Celevate, Simp Gaming и Idlevamp. Ако сте фенове на играта, можете да проследите срещите в реално време на 15 марта от 20 часа, българско време на Twitch TV LGLNA.
Миналата седмица станахме свидетели на първото българско лан събитие на годината Game Ninja 2015. На сцената в зала 3 на НДК се проведоха епичните битки по дисциплините Dota 2, CSGO и League of Legends. Състезателите се бореха за част от наградния фонд, който беше под формата на материални награди в размер на 20 000 лева. На събитието присъстваха няколко хиляди човека, а на стрима на турнира бяха счупени всички рекорди за българските стандарти, като на самия финал по CSGO броячът на гледаемост на зрителите надхвърли цифрата 30 000. На сцената на Dota 2 се изправиха знаменитият отбор на Total Aggression и новосъздаденият отскоро Николс Kindergarten. На финала кой знае колко ожесточена борба липсваше и отборът на младата дама Никол с лекота взе и двете игри за жалост на претъпканата от фенове на Total Aggression зала. Този матч бе един своеобразен сблъсък между старото и новото поколение играчи, като в конкретния случай ветераните изглеждаха неподготвени и изнервени на почти перфектната си успеваемост на LAN турнири, която имаха през годините. От своя страна в редиците на Никол се виждаше новата надежда за българската Dota 2 сцена, играчи, които вероятно някой ден ще прославят страната ни по европейските и световни сцени. Най-популярната игра на събитието безспорно бе CSGO, затова и финалите привлякоха най-много хора в залата, които с затен дъх чакаха да видят развръзката. В епичната борба за първото място се изправиха отборите на G-Play, които бяха сочени за фаворити родните Counter-Strike легенди HLBG. В крайна сметка, след една много оспорвана и драматична първа игра и две не чак толкова интересни последвали карти, крайният резултат 2-1 в серията отреди първото място за G-Play. Въпреки че отборът на Бисквитки закуска е познато име на феновете на играта, от доста години те не успяха да се преборят и бяха доминирани от своя съперник, което в цифрово изражение означаваше загуба с 2-0 и утехата за второто място. За сравнително новия, но изграден от доста изявени имена на League of Legends от сцената у нас, отбор на Wings 2, шампионската титла на Game Ninja 2015 бе изключително важен и напълно заслужен успех. Залата в НДК беше пълна с много усмихнати лица и положителни емоции. Надяваме се и занапред в България да ставаме свидетели на подобни мероприятия, а ние от екипа на Next TV поздравяваме всеки, с който се видяхме на събитието. Миналата седмица в Бостън по традиция се проведе най-голямото събитие за гейминг и младежка култура в Северна Америка – PAX East 2015. Конзоли, PC-та, handheld гейминг, бордови игри, концерти, изложители, дискусионни панели – този празник на игрите и техните фенове ни заля с толкова много съдържание, че няма как да покрием всичко. Затова ще се спрем на някои от най-важните спорт новини. Blizzard показаха нова карта на Heroes of the Storm, нов герой и още много екстри. Те ще бъдат добавени в следващите бачове. Новият мап се нарича Tomb of the Spider Queen и представлява подземен батлграунд с различна околна среда и атмосфера. В сравнение с другите карти, тази е по-малка и лейновете съответно са по-близки. Целта е подобна на добре познатата ви пиратска концепция от картата на Blackheart Bay. Събирате джемове, отпадащи ги неутрални единици, давате ги на кралицата Пайк и след това тя ви помага да пушнете дадената линия. Героят, който беше представен на PAX East, е добре познатата на всички Warcraft Universe фенове Силвана Суиндранър, кралицата на баншитата. Тя е специалист, наподобяващ много на асасин. Може да блокира аутоатаки благодарение на пасивното си умение, а магиите й позволяват да прави бърз демидж от движение, да се телепортира на кратки разстояния, да саймонсва противници и да краде чужди единици. Освен нововъведенията в геймплея, Blizzard са решили за пореден път да пипнат Heroes of the Storm и визуално. Юзър интерфейса сега изглежда доста по-минималистичен. Добавен е и така дългоочаквания скорскрин за радост на бета-тестерите. Вече ще можем да разгледаме талантите на всички играчи след като срещата е приключила. Team Лигата, която може да играете само ако имате поне 10 герои и 400 ниво акаунт, вече дава възможност за участие в до 3 отбора. Максималният брой на участници в един отбор е 9 състезателя. В отговор на недоволството относно прекалено трудното събиране на злато, Blizzard обявиха, че след като достигне 10-то ниво, всеки акаунт ще получи 7-дневен буст за злато и опит. Освен това, още при следващият пач на играта, златото ще се събира значително по-лесно. При достигане на 20, 25, 30, 35 и 40 нива ще получавате по 2000 бонус злато. За 15 и 20 ниво развит герой ще получавате съответно 1250 и 2500 злато. Правилно чухте, героите вече ще могат да се развиват до 20 ниво вместо до досегашното 10. Магазинът в Heroes of the Storm също е обект на промени. Direwolf и Cyberwolf маунтовете изчезват още при следващия пат, за да бъде заето мястото им от Magic Carpet и Lunar Tiger. Това значи, че ако сте си харесали симпатичния бял вълк, наподобяващ гост от Game of Thrones, сега е момента да си го купите преди да се е превърнал в летящо килимче. И ако си мислите, че до момента изброихме много промени, дръжте се, защото не сме приключили. Blizzard обещаха персонален рейтинг за всеки играч, бутон за блокиране на съюзниците в дадена игра, както и клан система. Беше обявен и голям еспорт турнир. Blizzard организира турнир по Heroes of the Storm с награден фонд над 450 000 долара. За жалост, участниците могат да са само от Северна Америка и Канада.
турнирът е предназначен най-вече за ученици, които искат да представят училището си. Наградите, които ще раздадат, са под форма на стипендии за университети, компютри, периферия и други. Ще има и награди за зрителите. За тези, които познаят най-много мачове, Blizzard обещаха да осигурят бета килове на всички, които имат желание да участват. Квалификациите започват на 28 и 29 март, а финалът на турнира ще бъде излъчван на живо по ESPN. На PAX East Wargaming показаха предварителен преглед на World of Tanks за Xbox One, World of Tanks Generals и World of Warships. World of Tanks за Xbox 360 се оказа голям успех с над 5 милиона изтеглени от близо 150 държави. Затова Wargaming решиха да разработят World of Tanks и за новата Xbox One. Използва се същият Xbox Live акаунт, което означава, че можете да играете паралелно и на двете платформи, докато развивате профила си. По примера на своите колеги от Blizzard, Wargaming също са решили да навлязат в CCG Game сегмента. Представена бе безплатната игра с карти World of Tanks Generals, подобна на Hearthstone, но запазваща елементите, които направиха World of Tanks толкова успешна. Generals са в процес на затворена бета и всички желащи да я попробват трябва първо да се регистрира за получаване на код. В Boston Wargaming показаха и друга затворена бета на World of Warships. Играта наподобава World of Tanks, но битките са по вода и се провеждат с 4 класа кораби и различни стратегически предназначени среди. Със сигурност предстоят големи промени за играчите на World of Tanks. Девелоперите работят по нови начини за придвижване на танковете, по-близки до реализма. Налице е тестов сървър, в който можете сами да тествате новите физики. Освен залагането на чисто игрови промени в развитието на World of Tanks, играта вече стана една идея по-отворена към съвременния начин на живот. Виртуалните танкисти вече могат да се логнат в любимата си игра, използвайки своите Facebook или Google Plus акаунти. Стана горещо за феновете на Hearthstone. Blizzard обявиха нов експанжен за играта, носещ името Black Rock Mountain, с нови карти, игрална дъска и тематичен гръб. Всеки клас герой ще има по две нови карти, една Rare и една Common, а новите неутрали ще бъдат 13 на брой. Това прави общо 31 попълнение към албума и тестетата. Новите карти ще бъдат отключвани и закупувани на принципа на предишното Hearthstone приключение – The Curse of Naxxramas. Всяко предизвикателство от Black Rock Mountain ще струва 700 злато или 6,99 щатски долара. Първото ще бъде пуснато през април, а по-нетърпеливите ще могат да направят предварителна поръчка на 19 и 20 март, което ще им осигури специален гръб за картите. Важно е да споменем обаче, че предварителната поръчка е възможна само с реални пари. Ще приключим обзора на PAX East 2015 с новини относно играта, която още преди официалното си пускане в тестова фаза вече дава индикации за сериозно присъствие на e-sport сцената. Става дума за смелия проект на Blizzard Overwatch. Информация за играта не е имало от близко от 2014 насам. Сега компанията ни показва два нови героя и новата карта Watchpoint Gibraltar. Четвъртата карта, която разработчиците създават за шутера. Целта, заложена в картата, е да се придвижи ценен товар от точка А до точка Б. Движи се, когато близо до него има съюзници, спира, ако има противници и се връща назад, ако липсват играчи от атакуващият отбор. Когато товарът достигне чекпоинт, към времето на отбора се добавят секунди, а с пълно кешена се премества на по-близка позиция. Победата се присъжда след като товарът стигне крайната си точка. Първият герой, който Blizzard показаха, е Джеси Маккри, 37 годишен ловец на глави. Ролята му е офенс. Стреля с пистолет под името Peacekeeper или миротворец, стреля, търкаля се, презарежда, а понякога изтънва. Вторият герой е танкът от женски пол Заря. Рускиня искала някога да стане шампион по вдигане на тежести, но решила, че е по-важно да защитава родината си. Оръдия, щитове, гравитационна бомба – това са само част от силните козове на Рускинята. Очаква се бетата на Overwatch да излезе тази есен.